В емисията ще видите. Аерофлот пуска ежедневни полети между Бургас и Москва. Зеехофер и Меркел се споразумяха. Патриотичният проект «Аз съм българка» пристигна в Бургас. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Делата за пътно-транспортни произшествия вече да се гледат в съдилищата, на чийто район е станала катастрофата или по постоянен адрес на пострадалото лице. Тези промени в Гражданския процесуален кодекс предлагат депутати. Според експерти, обаче, това несъмнено ще бъде в ущърб на пострадалите лица и изплащанията на обезщетенията значително ще се забавят. До сега пострадалите при катастрофи сами решаваха в кой съд да заведат дело. Най-често те предпочитаха София. Една от причините е, че седалищата на всички застрахователни компании са в столицата, а и делата там приключват по-бързо, което води и до по-бързото изплащане на обезщетенията. Ако бъдат приети промените обаче, пострадалите при ПТП вече няма да имат право да избират в кой съд да се гледа делото им. Ако едно ПТП настъпи в Бургас, пострадалите ще има право да заведе на гражданското дело или в Бургас, тъй като събитието е настъпило в Бургас, или по лична карта, ако той не е с адресна регистрация Бургас, по лична карта, където му е адресната регистрация, да кажем, примерно в Ямо. Какви са основните притеснения всъщност на сдружението от това? Първо, хората, които се свързват с нас, пострадали от катастрофи в цяла България, нямат вяра на съдилищата в малките градове, поради така липсата на безпристрастност, поради това, че в много малките градове хората се познават масово един от друг и наистина не вярват, че съдът ще отсъди безпристрастно, когато се води едно дело. От сдружение SOS PTP се опасяват, че ако бъдат приети промените в Гражданския процесуален кодекс, те ще доведат до значително забавяне на водените дела. В малките градове няма много вещи лица, които изготвят експертизи по тези дела. Това значи едно допълнително много голямо забавяне човек да си получи обезщетението. Когато пострада при ПТП, общо взето това обезщетение му е доста така важно да се получи възможно най-скоро. Друго притеснение на експертите е, че освен по-бавни, тези дела ще станат и по-скъпи, което отново ще е за сметка на данъкоплатеца. Основното ми притеснение обаче на сдружението е, че застрахователните компании, които са страна по тези процеси, всъщност в един момент ще трябва да пращат своите юристи в градове в провинцията, и то масово, защото делата няма да се водят в София, а ще се водят в провинцията. Това са допълнителни разходи за застрахователните компании, които реално, ако мислим логично, те няма откъде да бъдат покрити, освен от едно евентуално увеличение на гражданската отговорност, защото делата, които се водят, те се водят по застраховка гражданска отговорност. Съвсем логично е застрахователните компании да компенсират този допълнителен разход, който ще имат, той няма да бъде никак малък. Според експертите, така готвените промени ще засегнат огромен брой български граждани и за сигурност те не са в тяхна полза и в полза на обществото. Те се надяват народните представители да вземат под внимание всички тези факти и да обмислят добре в чий интерес ще бъдат промените. Полицията задържа мъжът, който открадна кутията за дарения за лечението на 5-годишния Цвети, който беше опериран от тумор на надбъбречната жлеза. Парите бяха взети вчера от футболното игрище на детската школа Звездичка в комплекс Славейков. Кражбата на кутията е станала по време на републиканския футболен турнир за малки деца, когато спортният комплекс е бил пълен с участници и родители. Мъж влиза в детската школа Звездичка и спокойно изнася кутията с дарение за лечението на Цвети. Но благодарение на бързите и активни намеси на полицейските служители от второ районно полицейско управление бе установена самоличността и самият извършител бе задържан. Касае се за 44-годишен бургазлия, който е от комплекс Братя Миладинови. До този момент абсолютно безпричинно той твърди, че изведнъж му е хрумнало да вземе касичката.
Мъжът е задържан за 24 часа. Той е направил пълни самопризнания. Върнал касичката с част от паричните средства. Някакви все пак е успял да изхарчи. Казал, че изключително съжалява за това, което е направил, но практически за нас се касае за много по-голям проблем от гледна точка на моралният аспект, отколкото от това, че е извършено криминално посегателство. Защото цялото гражданско общество изначално е изключително непримиримо и с много нисък праг на толерантност към подобен род така, актове на морално нарушаване на устоите, поради което всъщност по-скоро то е много осъдително и укоримо, чисто от обществена гледна точка, а вече в последствие ще бъде и наказателно санкционирано. В момента Цвети е на химиотерапия в Истанбулска клиника. Момченцето тренирало футбол преди да се разболее. Кутии за дарения, като тази, която е открадната от детската футболна школа, има на 250 места в Бургас. За терапията на Цвети са нужни 50 000 евро. 3 юли е обявен за Международен ден без найлонови торбички. Статистиката сочи, че в Европейския съюз годишно се употребяват 800 000 тона полиетиленови пликове за еднократна употреба, което прави 191 броя на глава от населението. Страшното е, че от тях се рециклират едва 6%, алармират екологични организации. Съвместно с Greenpeace от Екологично сдружение за земята стартират кампанията «Свободни от пластмаса» преди 5 години. От тогава до сега те са провели десетки събития, с които да напомнят на хората, че могат успешно да се справят в ежедневието си и без нейлонови турбички и пластмасови изделия за еднократна употреба. Тази вечер до Морското казино възнамеряват да сглобят и голяма инсталация от полиетиленови пликове. Една гигантска риба, направена от 800 пластмасови торбички, с едно послание да не ползваме вече торбички, както и Министерството на околната среда и водите да направи стъпки реални към забрана на торбичките, както и към това да има контрол и в момента на продажбата и това, че има такса, която всъщност изобщо не работи и не се спазва. Миналата година на пристанище Бургас акостира и корабът на Greenpeace, откъдето активно участват в кампанията за намаляване употребата на пластмасови и нейлонови изделия за еднократна употреба. Над 4000 души се качиха на борда и разбраха за екоинициативата, което много ни радва, заяви Данита Зарайчинова. Просто е време наистина да и всеки да направи крачката към това да просто да не ползва чашки, да не ползва нейлонови торбички. Има чешми в Бургас, много ми харесва това, че всеки път има все повече и повече чешми, където можеш да пиеш вода. Това косвено всъщност влияе много на намаляването на пластмасовите шишета, което е страхотно. Дано и други градове така започнат. Екоинициативи с цел намаляване употребата на пластмасови и нейлонови изделия вече са се провеждали в София, Варна и Пловдив, а след Бургас ще продължат и в други градове в страната. Премиерът Бойко Борисов представи резултатите от българското председателство на Съвета на Евросъюза пред Европейския парламент. Премиерът информира евродепутатите за напредъка след българското председателство по основните приоритети – европейска перспектива и свързаност на Западните Балкани, бъдещето на Европа и младите хора, сигурност и стабилност в силна и единна Европа и цифровата икономика и уменията на бъдещето. За България приключва първо европредседателство. Страната ни бе домакин на 284 събития, за които пристигнаха 36 000 делегати. Най-очакваното събитие беше срещата на върха Европейски съюз с Западни Балкани, която се проведе на 17 май в София. Руската компания Аерофлот започна ежедневни полети между Бургас и Москва. Очаква се новата линия да осигури около 33 000 нови клиенти, а по нея ще бъдат използвани самолети тип Airbus, Boeing и Superjet.
Аерофлот е водещият превозвач на Русия и член на Глобалния авиационен съюз на SkyTeam. Компанията е сред 20-те най-големи авиокомпании в световен мащаб. Аерофлот има най-младият самолетен парк в света и разполага с повече от 100 въздухоплавателни средства. Последно авиокомпанията е изпълнявала полети до черноморските ни летища през 2012 година. През летния сезон полетите между Бургас и Москва са всеки ден, а от края на октомври ще са 3 пъти седмично – вторник, четвъртък и събота. По повод на световното първенство по футбол, Аерофлот приканва всички пътници да пристигат на летище Шереметиево поне 2 часа и половина преди времето за тръгване. Експерти от Министерство на туризма и Дирекция за национален строителен контрол извършиха съвместна проверка на морски плаж Слънчев бряг Юг. Инспекцията беше направена по обща заповед на министрите на туризма Николина Ангелкова и на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков и се проведе в периода 25-26 юни. Резултатите от проверките показаха, че има разположени 20 съоръжения върху морски плаж Слънчев бряг Юг, без да са предвидени с одобрената от министъра на туризма схема. За тях не са използвани разрешения за поставяне от главния архитект от община Несебър по информация на присъстващите служители от общината. Всички съоръжения, които не са включени в одобрената схема от министъра на туризма и са поставени без разрешение от главния архитект, трябва да бъдат незабавно премахнати. За целта ще бъде сезиран кмета на община Несебър, който трябва да издаде нужните заповеди по член 57 от Закона за устройство на територията. Поклонението пред професор Божидар Димитров ще е на 4 юли, сряда, от 10 часа до 16 часа в Националния исторически музей. Професор Димитров почина на 72 години. Близките са отказали предложението на Министерство на културата професор Димитров да бъде погребан в алеята на творците в централните софийски гробища. Неговата воля била да бъде кремиран, а прахта му да бъде разпръсната на Созополския залив. Божидар Димитров е роден 1945 година в Созопол. Той е историк, доктор на историческите науки, телевизионен водещ, писател, а в последната година подготвяше и политически проект. Германският вътрешен министър Хорст Зейхофер, който е в конфликт с Ангела Меркел за миграционната политика, обяви, че е постигнал споразумение с канцлера по спорния въпрос. Така Меркел стабилизира позициите си за момента. След интензивни преговори между Християн-демократическия съюз на Меркел и Баварския християн-социален съюз, оглавяван от Зейхофер, е постигнато споразумение по мерките за намаляване на нелегалната миграция по границата между Германия и Австрия. Това заяви Зейхофер пред журналисти, напускайки централата на ХДС в Берлин. Миналия месец Зейхофер обяви, че смята да започне да връща на границата мигранти, регистрирани в други държави от Европейския съюз. Меркел обаче се противопостави на предлагания от него едностранен контрол по границата и заяви, че трябва да бъде намерено общо европейско решение за намаляване на вторичната миграция. Канцлерът изтъкна, че подобни едностранни решения ще създадат проблеми с съседите на Германия и ще подкопаят солидарността в Европейския съюз. След като дълго време разработваха функции с цел да увеличат времето, което прекарват с тях, сега социалните мрежи се насочват в точно обратната посока. Фейсбук, вече и Инстаграм работят по функции, които да намалят желанието на потребителите да стоят дълго време в социалната мрежа и да намалят риска от пристрастяване. Инстаграм пуска нови функции в тази посока още днес. Първата е предупреждение, че потребителят вече е видял всички публикации на приятелите си за последните 2 дни. Целта е да се намали манията на потребителите постоянно да превъртат потока с публикации в очакване да видят нещо ново или пропуснато. По този начин функцията ще успокои потребителите, че са видели всички публикации, не са пропуснали нищо и могат спокойно да се занимават с нещо друго.
Междувременно Фейсбук и Инстаграм разработват функция тип «Не ме безпокой». Тя ще спира всички известия от мобилните приложения на двете социални мрежи за избран от потребителя период от време. Фейсбук обмисля и възможност за изключване на звука от известията, но изобразяването им на екрана. За сега тези функции са тестови и двете компании не ги коментират. Целта е да се намерят баланс между удобството, отговорността, но и задържането на потребители. Напоследък темата за прекомерното използване на социални мрежи и технологиите като цяло набира популярност, като има и призиви за ограничаване и отказване на хората от използването на услугите. Проектът «Аз съм българка» пристигна в Бургас. Той събира в едно женската красота, пъстротата на народната носия и магията на фолклора и природата ни. Негов автор е фотографът Радослав Първанов, който е заснел 20 красиви момичета на 37 избрани места в цялата страна. Изложбата е подредена в зала Георги Баев на културен център Морско казино. С българските цветове от знамената и носиите и българската народна музика бе открито гостуващото събитие. Красотата на българската жена, красотата на българската природа, красотата на фолклора и всичко най-красиво, което господин Първанов е успял да обедини и да съчетае в тази невероятна изложба. В фотосите на Радослав Първанов са показани природни и исторически местности, а традицията е показана през лицата на жените от най-различни поколения. Аз съм българка е една патриотична мечта, един чисто фотографски проект, който се стреми да състави една картина, събирателен образ на България, съставен от много красиви млади българки, облечени с народни носи, позиращи на места с културно-историческо значение в цяла България. В изложбата образите на красивите българки са допълнени по неповторим начин с бита и цветовете на всички национални носи. Всяка една от тях има такова отношение. Костюмите на места са съобразени с областите, на които са снимани, на места не, за да постигна по-голям контраст. Като сега тази година снимам втора част от проекта с още българки, ще има втора бургазлика в проекта и ще покажа още повече места от България и се надявам така да довърша картината от нашата страна. Изложбата е гостувала в Милано, Италия, Виена, Австрия. Предстои да бъде показана и в Япония. От проекта аз почнах да се интересувам, видях за какви снимки става въпрос, за каква цел и нямаше как да не се опитам да се включа и аз. Какво ти хареса най-много в проекта? Най-много ми хареса, че виждам различни места, обикалям България. И с проекта се срещнах преди 5 години, когато се запознах с Радослав, нали, създателя на проекта. Като винаги съм се интересувала от фолклор, тъй като с него се запознахме на Етъра, етнографския комплекс и като цяло детството ми, голяма част от детството ми е преминала там. Та и преди това и след това съм се интересувала от фолклор. Аз се занимавам от 2 години с народни танци и това ме привлече. Къде? В Деня клуб Лазур. Това ме привлече духа на народната музика, народните обичаи и затова реших да съм в кастинга, да направя тази стъпка и съответно ме приеха. Би ли се омъжила в такава дреха? Сега е много модерно да се правят фолклорни сватби. Разбира се, такава ми е идеята. Наистина, така ще се омъжиш. Ами ако младоженецът не е съгласен? Ми ето го. Съгласен ще. Харесва ли ти на теб да си в тази дреха? Да, разбира се. Аз играя народни танци от 6 годишен. Кажи, каква е магията на народните танци на нашия фолклор? Ами за мен лично няма дума, която да го пише това нещо. Трябва да се изпита. Художникът фотограф подчертава, че неговата цел е да събуди притихналите патриотични мисли и настроения в българина. Да покаже, че историята не е нещо овехтяло и забравено. Това си струва да бъде постигнато с нашите общи усилия, каза още Радослав Първанов при откриването на изложбата в Бургас.
С бронзов и сребърен медал се завърнаха спортистите от клуб Джавелин от Държавното отборно първенство за тенис на маса по двойки. Това е пореден успех за бургаския клуб за хора с увреждания. Васил тренира тенис на маса от близо 40 години, а Константин е 2 от 5. За държавния шампионат във Варна обаче, двамата успяват за рекордно кратко време да сформират успешен отбор, който печели бронзовото отличие. Захванахме се от тук два месеца да тренираме така по-старателно и се получиха според мен много добре работата, която е свършихме във Варна. За първи път играем и двойки с моя приятел тук, Котрито. Абе, свиква се човек. Като има желание да направи нещо, го прави. Най-важното условие – желанието. Голямата разлика във възрастта не попречи на двойката Антония Чикова, Даринка Цуцуманова да стигна до сребърното отличие. Даринка е на 60, Антония на 22, но двете преодоляват различията и успяват да се качат на почетната стълбичка. За първи път играя от отбора и за първи опит на второ място. Пак съм доволна. Горда с успеха на спортистите е и председателят на спортен клуб Джавелин Есмерай Ибрям. Изключително много се зарадвах, защото мъжки се пребориха, даже момчетата ни се качиха в по-горна група да играят, което е постижение се тях. Нали? За първи път играят по двойки, много е трудно двойката, единия трябва да се отмести, другия да такова и в зависимост от вредата им също е много трудно да бъдат стиковани. Успехите са мотивирали допълнително състезателите и следващата им цел е успешно представяне на държавното индивидуално първенство по тенис на маса за хора с увреждания. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.